И здравейте хора и добре дошли в първото видео в канала. В днескашното видео, както сте разбрали, ще направя full day of eating. Днес ден е петък, последен ден преди да почивам, така че да, всички храни ще ги покажа в това видео. И в това първо видео искам да ви кажа, може да се абонирате вече за канала ми, защото този канал бях го създал с цел да помагам на хората, които не знаят как да се хранят, как да тренират в фитнеса. Така че да, днес в един мой тренировачен ден ще ви покажа всички мои храни. Часът в момента е 9:12 и отиваме да приготвяме закуската. Още тук възглавничката ми е тук, на леглото съм си, защото преди половин час станах, защото тогава ми почва режима и започваме закуската към 9:30, 10 без нещо. Така че да, нека да се заемаме с приготвянето на закуската. И така, за закуската ще използваме 60 грама обесени ядки, 180 грама нискомаслено мляко, по-точно 2% мляко, защото нямам друго. Можех с прясно мляко да направя закуската, но реших да го направя този път с кисело мляко. Също така имаме и извара, още източници на протеин. Продължаваме към фъстъченото масло, което отскоро ям фъстъчено масло и мога да ви кажа, че е брутално. След това ще добавим, за да стане сладко, малко канела. Ето по този начин ще сложим канелата. И ще добавим малко и домашен пчелен мед, още за вкус. И накрая ще махнем дръжките на ето тези ягоди и ще премериме 100 грама в сурово състояние. Така че да, това ще бъде закуската, една стабилна закуска. След като я направим, ще видите изписаните макронутриенти на екрана. Така че да, нека да се залаваме с закуската. Финалната смес се получи по този начин, малко гъста стана, само че, защото както ви казах, без прясно мляко не става. И сега оставяме на везната и теглиме буквално 100 грама ягоди. Трябва да я махне дръжките, така че да, нека да премахнем и да добавим и ягодите за финал. Нека да занулиме везната и да почваме да махаме дръжките и да режиме хубавите ягодки. Така, ето по този начин, хора, изглежда яденето и това хранене. Нека да провериме какви макронутриенти има като цяло, нека да провериме. Аз ползвам приложението MyFitnessPal, така че си въведах нещата и от това хранене си набавяме 482 калории, от които 25 грама са протеин. Добре, за закуска между 20 и 30 грама трябва да съдържа закуската ви протеин и да съдържа 70 грама въглехидрати. Окей, добро начало. И съдържа 15 грама мазнини. Главно мазните в това хранене са точно от фъстъченото масло и от овесените ядки, но като цяло това са полезни мазнини, така че да, ето по този начин ще изглежда първото ни хранене. По уникален начин изглежда, както видяхте, сместа стана малко по-гъста заради неизползването на прясно мляко, но нека да се заемаме с закуската, защото ни чакат още 3-4 някъде храния. Ще видите колко ни остава, така че ще продължайте да гледате и сега отиваме към следващото хранене. И така, хора, забравих да ви кажа, че в момента поддържам теглото си на 2400 калории, от които 150 грама приемам протеин, 25% приемам мазнини и 50% въглехидрати. И сега, след като унищожиме този красив деликатес,
се пренасочваме и към следващите храни. А сега ще се пусна тук нещо на лаптопчето да погледам и да, нека да се наслаждавам на храната, а вие останете с следващото ни хранене. След 20 минути борен с храната, официално вече няма, погълнах я в коремчето. Вече е тук, пресичката малко само, че се вижда, само че заради светлината не се вижда много добре. Но да, хора, смятам това да е от закуската. Долу в коментарите може, след като изгледате цялото видео, да напишете дали ви харесват закуските. Като цяло режима ми за хранене през деня. И също така да кажа, че този режим всеки ден не го спазвам, всеки ден си капвам просто различна храна. Но днес ще видим какво ще ядем. Просто гледам да си набавям нужния протеин, а останалите въглехидрати и мазни, колкото останат като цяло, изобщо не ме интересуват, така че да, от това хранене си набавяме 25 грам протеин, пак да добавим, имаме 482 калории, така че нека да преминаваме и към обяда. И така, хора, запътваме се и към залата, отиваме да тренираме ръце днес, както ви казах това видео, когато го снимаме петък, и в петък като последен ден, събота и неделя почивка, тренирам ръце, трицепс и бицепс, така че може да видите някои упражнения, които ще ви покажам, така че направо отиваме в фитнеса. И така, хора, точно приключихме зала. В момента часа е 1:26. Дойдох на зала към 12 без 25. По-точно, защото бяхме тренирали с един приятел и видяхте само 3 упражнения, които бях направил за трицепс, защото след това дойдоха и повече хора. С приятелем тренирахме и дойдоха повече хора в залата. Заради това не можа да ви покажа упражненията за бицепс. Но нищо, като цяло в Full Day of Eating видеото изобщо не се показват принципно какво тренират хората, но някои хора показват, така че аз реших да не показвам. Така че сега се прибирам, имам около 5 минути път. Малко вода си ми изпили, от тук до тук съм изпил. Сега отивам да видя какво ще ям, така че да, нека да ходим и да си подготвяме обяда. И след тренировъчното хранене, което буквално трябва да съдържа най-много протеин. Все още не знам какво ще ям, дано като се прибера да има нещо за ядене. Така че да, и без това ще се го направим, така че направо ви оставам с следващото хранене. Така че като се прибера ще разберете какво ще бъде и то. Във времето, в което ще направим и след тренировъчното хапване, което ще бъде от 3 яйца, все пак са бързи източник на протеин, ще ги направя на омлет, така че първо нека да ги щупим и да ги разбъркаме ето в тая купичка. Ето по този начин, бам. Принципно не отделям белтъците от жълтъците, поради причината, че просто е така искам си ги ям цели яйцата, така че само тези 3 яйца ще ни осигурят около 18-19 грама протеин. Широкото нека да ги хвърлиме в коша и сега нека да разбъркаме все пак яйчицата. 3 яйца нека да ги разбъркаме. И сега нека да сложим малко и сол. Ето по този начин добавихме и сол и сега нека да разбъркаме, само да се надяваме, че няма да станат много солени, защото малко прекалих със солта. Тук що бая малко прекалихме със солта.
Така че още малко, нека да разбъркаме. И мисля, че е готова сместа, стига толкова бъркане вече. Мисля, че е напълно готова сместа. И така хора, ето я и готовата смес. И сега, както знаете, остана само едно нещо, а именно то е да добавяме, защото все пак яйцата се правят на тигана. Ще използваме ето този малък тиган, ще сложим малко олио, за да може да станат нещата. Нека да добавим сега и малко олио. Като малко ще сложим, само ето така в средата, ето по този начин. И сега трябва из целият тиган да го разнесеме все пак. Айде сега толкова с олио, само просто трябва да заеме олиото целият тиган, за да не залепва все пак, защото ще стане по ужасен начин. Сега нека само по този начин да го правиме. И така, нека да изсипиме и готовата смес в тиганчето. Ще стане доста хубав омлет, все пак зае цялата. Тук има останало от жълтъците, така че нека да го изсипиме хубаво в тиганчето. Забравя да ви кажа, че все пак ще ни трябва вилица. И така хора, ето го и готовия омлет, свия го с вилицата. Не се получи буквално по перфектния начин, ето и от тук за малко ще иши да го скъсам, но принципно като правя омлет винаги така става, а и между другото, ако се чуете как го сгъвам го през средата и на още един път, за да може да се покрие изцяло и е между другото доста добре изпечен, както може да видите, така че след като изтине ще го сервираме и ще разберете с какви други продукти ще го комбинираме. A few moments later. Хора, след толкова приготвяне вече сме готови и след тренировъчното хранене, което тук имаме две филийки пълнозърнен хляб и това е допълнително 58 грама. Също така отгоре имаме намазано 60 грама извара, 30 тук и 30 тук 60 грама извара. Върху него имаме 15 грама авокадо, върху двете фили общо 30 грама. И продължаваме за десерт имаме тая зелена ябълка, която е 150 грама. Тук имаме 150 грама готов омлет, имаме сирене около чинията 25 грама, имаме и нарязан домат 170 грама. И да, като цяло общо изварата е, да имаме върху омлета намазана още 40 грама извара, която общо става 100 грама извара. Макронутриентите на това хранене са 651 калории, от които 45 грама са протеин. Добре, това е важното, че имаме много протеин. Винаги след тренировъчното ви хранене трябва да има максимално много протеин. Също така имаме 63 грама въглехидрати. Може би тези въглехидрати са бавни, но със сигурност пак ще попълнат гликогеновите запаси. И имаме 28 грама мазнини. Принципно не трябваше чак толкова много мазнини след тренировъчното хранене, но мисля, че няма никакъв проблем. Буквално след това ще видите какъв снак правя. Буквално часа вече стана 2:15. Трябваше да е в 2 часа това хранене, но сега сядам да се наям с това огромно ядене след тренировъчно. И да, така че продължаваме към следващото хранене. Официално вече приключихме и с ето това ядене, всичко е празно буквално. Така че тая тъпа вилица, ако изтъпваш, път ще се убия, така че да хора. Сега трябва да слегне няколко, около 3 часа и нещо, докато дойде времето и за следващото хранене. Часът е 3 без 25, така че сигурно към 5:30-6 ще приготвим ядене, така че ще видим какво ще хапнеме, за да се съобразиме калориите и макросите, да може да се набавя протеина. Така че да, нека и към следващото хранене да преминаваме буквално.
Часа, както виждате зад мене, е 5:20, което означава, че са минали близко 3 часа, от когато приключих с последното ядене. А и като се приготвя това хранене, буквално ще стане 6 часа. Така че да, нека първо да започнем, че пак състои от яйце, което пак го чупиме, както правихме и яйцата. Между другото, ако мислите, що по този начин фащаме яйцето, защото преди малко се порязах, защото рязах едни филийки. Така че за да разберете, но този път хора, яйцето ще го смесиме с вода, защото класическите българи може би знаят какво ще направим, но това са великите български традиционни пържени филийки, само че англичаните им викат френски тост. Така че с две думи ще направим по един френски тост. Извинявам се за лошия звук. Трябва просто сместа да стане много, за да може да потопиме 100 грама пълнозърнестия хляб. Така че да, нека да разбъркаме точно тук. Нека да продължим да добавяме вода. Принципно се прави тази рецепта с повече яйца, но просто за да не си минавам мазните за деня, гледам да ям не чак толкова мазни храни. Така че със сигурност не мисля да ям буквално още яйца да добавим, защото ще ми станат бая. Тази смес не знам дали ще ми стигне. Айде още малко водичка и мисля, че ще бъде достатъчно. Ще стане доста жълтичко, но това не бърка. Нека и сол, защото все пак за френските тостове се използва и солидно количество сол. Ето по този начин нека да добавим. Айде още малко солче да добавим. Сега този пръс, ако докосна солено, както знаете, няма да бъдат хубави нещата. Така че мисля, че толкова ще ми стигне за всички филийки, а пък ако остане някаква смес, ще я изпържиме, защото все пак това не влиза в протеина, който трябва да приемаме за деня. Ето това са филийките, това са 100 грама пълнозърнен хляб, ще ги потопим в тая смес, която я разбъркахме, тя ще не стигне със сигурност, но дано да ни остане, да не стигне точно и след това тези филийки ще ги украсим по уникален начин. Също така и ще направим още едно нещо за снак, за да може да ми засети до вечерата, която ще бъде към 10 часа, така че да, мисля, че просто трябва да залавяме, защото имаме яко пържене. Между другото хора, този път ще използваме олиото, защото както знаете, френските тостове се правят в доста олио все пак, за да може да се изпържи филийката. Така че нека едно стабилно количество олио и като свърши буквално се добавя бая олио. Но като цяло това не ми бърка, защото нито качвате мазни, нито стават мазни филийките, така че пак ще ги пържим в това тиганче. Нека да оставим тук олиото, сега нека да запалим котлона, така че ето сега по този начин трябва леко да не изведнъж, че ще става много зле. Така и сега с кибритя в TikTok, ако не го знаете. И сега падаме. Аре бе, човек, тъй като падне, ама долу на земята са подпали, бе. И ето запалихме и котлончето. И както виждате колко бързо вече не се чуваме. Това защото много го увеличих. Не бе, човек, какво става, бе? A few moments later. Така, пускаме аспиратора и топиме и правиме бате. Ето по този начин топиме по този начин тук. И сега буквално филията, като я потопиме я максимално хубаво и я поставяме вътре да се пържи. Буквално за около 1-2 минути, зависи от мощността на тигана и се опържа, така че да, и след това принципно се опържа за 1-2 минути от едната и след това обръщате за няколко време и от другата страна, така че нека да видим колко време ще ги изпържим. Часа в момента вече е 5:25, така че имаме яко пържене тук. И така хора, следващия снак, който ще използваме е именно, ще ни трябват мюсли. Принципно, както ви казах, това хранене го прави след тренировка. Принципно не се правят френски тост, както видяхте тези пържени филийки, аз си правя 3 яйца на омлет, както видяхте второто ми хранене, така че пак ще използваме кисело мляко и ще сложим мюсли и ще добавим бананче, защото все пак трябва да ядем всеки ден по 3 различни плода, така че 50 грама от това мюсли мисля, че ще бъде доста добре, така че нека да сложим точно 50 грама трябва да сложим, мисля, че толкова остава даже. Нека да видим. И да, точно 50 грама ни остават от мюслито. 49 е рекол това. Ето по този начин 49 грама имаме от киселото мляко. Така че да, ето по този начин изсипваме, само че има бая, течно е. Така че какво ни бърка.
так му да стане по-добре. Ето по този начин. И ето така слагаме 86 и още малко. 98 и толкова малко. Я да видим. 101, не ме интересува. И като нарежа банана го разбърквам, но сега ще го разбъркам. Не знам дали този път ще му добавя банан, защото все пак искам да сложа и на френските тостове отгоре да сложиме, защото ще стане буквално брутално. Дано само да покри киселото мляко тея този път. Окей, покри ги. Добре, 100 грама с това мюсли, мисля, че стана брутално буквално. Така че сега ще сложим малко метче, за да има вкус все пак това мюсли. И сега нека да видя колко мед ще сложа. Принципно ми остават бая въглехидрати, а и последното хранене ми е готово, между другото. Ще го видите какво ще бъде и последното, няма да бъде готвен. Нека да видим колко грама мед ще сложиме. Това си е много малко мед, 2 грама мед, мисля, че няма как. Айде още малко да добавиме. Колко грама мед? 4 грама все още мед. Нека да разбъркваме. Просто искам, когато стане сладко, тогава толкова мед принципно да сложа и да стига вече толкова мед. Защото все пак не ми трябва принципно много мед, така че нека да видим, нека просто да кусаме. Ето толкова мед принципно вече го стига, така че да, стига толкова мед вече. Тук сме сложили 5 грама мед, и след като добавяме банана, мисля, че ще стане още по-сладко. Тези уникални тостчета, които излязаха, нека да добавим и медец. Изляха общо 8 филийки, така че нека да видим колко грама мед ще излиза. На везната съм занулил. И колко грама мед? Това е 11 грама мед, добре. Оста 16 грама мед, който ще добавим. Вече, както виждате, даже минава 6 часа 65 близко стана, а както знаете, започнах да ги приготвям в 15, 5:20 и преди да ви покажа, сега ще ви кажа какви са макросите на това хранене. Макросите на това хранене са 692 калории, от които 114 грама са въглехидрати, човек. Това не е нищо, защото без това принципно ми е най-главното за въглехидрати, за да ме държи си до вечерта. 12 грама мазнини, малко мазнини и имаме точно 29 грама протеин, 30 грама не можа да ги направим, но ни остават цели 52 грама протеин, за да стигнем 150 грама, който означава, че вечерата ми трябва да съдържа някое бая, хубаво месо и солидно и не остават мазни, което това значи, че със сигурност ще можем да се изпълним за днескашния ден, даже ще ни остават въглехидрати, така че да. Сега ще излезем отвънка на шезлонга, ще си чилнем и ще ви покажа как съм го приготвил в едното ми хранене, така че да, нека да отидем и да както ме, че направо толкова много съм гладен, че мога да изям толкова много, така че запътваме се да се храниме. Така хора, ето по този начин украсих великите филийки, френските тостчета. Отгоре имаме 110 грама банан, като и тук имаме в мюслито и тук ги украсихме с 10 грама мед, общо 15 грама, защото и в мюслито сложихме. И сега тук ще мога да си опъна краченцата, да си чилня и да се наям красивичко. И така хора, ето я вечерята и последното хранене, именно това е хранене номер 4, което вече тук, както видяхте, имаме 280 грама пилешки воденички готови, сварени и печени, не са такива напържени на тигана смазно. И тук имаме 100 грама краставица обедена и 100 грама доматки. Вечерята съдържа точно 361 калории, от които 50 грама са протеин. Както ви казах, набавих се най-накрая протеина и вече официално съм 150 грама.
Както виждате, набавям го чрез различни интервали от храна, от 4-те храни. В смисъл нямам, например, на едно хранене по толкова протеин, колкото го разделям. Примерно, като разделим 150 деля на 4, даже не като сега да го разделиме, и тук 150 като го разделим на 4, излизат по 37 грама и половина протеин на храни, което аз изобщо не го спазвам. Аз имам различни, като цяло закуската ми е най-лека, след това обяда и вечерята са ми главно засищащите и са най-основните хранения. 361 калории, 50 грама протеин, 12 грама мазнини имаме и имаме 11 грама въглехидрати. След като унищожиме това хранене, ще ви покажа общо приетите калории и макронутриенти за деня, така че започваме да ядем. Приключих с вечерята и сега нека да ви кажа общо за деня какви са общите калории, макронутриенти, които съм приел и така. Калориите общо за деня са 2186, от които 150 грама са протеин. Протеина ми е точно 257 грама въглехидрати, принципно не трябва да надвишавам 300 и точно 66 грама мазнини, точно колкото трябва да ям. Доста добре мисля, че завършваме деня. Принципно трябваше да ям 2400 калории, но както ви казах, когато се набавя протеина, колкото и калории да съм приел, буквално ми стигат, така че да, мисля, че дойде времето и да завършиме това видео. Четвъртото и последно хранене го видяхте. Доста се наядахме, това месо буквално много сурово беше и трябваше да го ям бая дълго, около половин час, са вече 11 без 10. Принципно към 12:30 лягам и ставам 8:30 и от тогава почваме дневната рутина. Така че да, хора, това ще бъде от първото видео в каналът ми, първия full day of eating и първото видео в каналът ми. Надявам се, че ви е харесало. Ако искате да виждате още такива видеа, как се храня, как тренирам в залата, искам много може да харесате това видео и да се абонирате за канала и да видим колко абоната и харесване ще имаме след това видео. Така че да, хора, благодаря, че останахте до края. Надявам се, че ви е харесал клипа и някои хранения са ви помогнали и сте взели някоя идея. Така че аз бях Стоян Петков и буквално ще се видим в следващото видео. Чао и до следващия път!